Как се отбелязва? Кой го отбелязва и защо? Сега отивам си при панелистите, които също са с маратонки, а пък Светлето, ние да, тук разбира се. Но Светлето ще ни каже малко повече за деня. Светле, здравей! Здравейте! Стотици служители в офиси в цялата страна днес отидоха на работа не според официалния дрес-код, а обути в спортни обувки, като част от кампанията Ден на маратонката. Първата по рода си социално отговорна кампания, която цели да мотивира хората да са по-активни физически, а маратонката е символ на това. Повече за кампанията ще ни разкаже Стефан Желев от Benefit България. Кажи ни, защо решихте и за първа година организирате кампанията? Кампанията има за цел преди всичко да вдъхнови все повече работещи хора да водят активен, осъзнато активен начин на живот, не само днеска на деня маратонката, да спортуват по-често, да се движат и по този начин така да имат малко повече тонус и да си грижат за себе си и за хората около тях. Ако днес сте се оказали без маратонки в офиса, не както в студиото, те са подготвени винаги, може да го направите в някои от следващите дни, защото кампанията ни провокира да го направим по принцип, не точно в деня. Защо обаче 22 март? Първо да поздравим хората в студиото за това, че се обуди маратонки. Страхотно. 22 март не е конкретна дата, която избрахме. Нашата цел беше да изберем първият пролетен петък на годината, така по-слънчево време. Не само, че природата се разлиства, но и вече започваме да се грижиме за плажните тела. Хората стават все по-активни и считахме, че това е един подходящ момент да дадем тласък. За мен трябва да измислят специален ден, в който да нося нещо различно от маратонка, но както казахме, има много офиси, където официалният дрес-код не го предполага, както е и в Viva.com, които обаче се включват в инициативата и днес също ще бъдат по-маратонки. Ивета, защо решихте да се включите в кампанията? В компанията имаме множество инициативи в посока постигането на баланс, работа, личен живот и от няколко години предоставяме придобивка, която да стимулира служителите да водят по-активен начин на живот. Когато разбрахме за кампанията Ден на маратонката, решихме веднага да я подкрепим. Надяваме се да напомним на служителите за ползите от спорта, а именно психическото и физическото разтоварване, които несъмнено водят до по-добър тонус, концентрация, ефективност, не само на работното място, а извън него. И не на последно място, спортните занимания са предпоставка за повече социални контакти, създаването на нови приятелства, което несъмнено кара човек да се чувства по-добре и по-щастлив. Предвид размера на нашата компания, дори само всеки втори служител днес да сложи спортните обувки и да си обеща, че ще спортува повече, смятам, че кампанията ще бъде напълно успешна за нас. Организирате и вътрешна игра, хората, които са с спортни обувки днес, да изпратят снимки. Точно така, имаме вътрешна инициатива. Всички колеги днес в рамките на работния ден могат спокойно да снимат своите спортни обувки на работното място, да ни изпращат снимки. Подготвили сме и награди за тях. Този по-спортен дрес-код днес ще създаде ли някакви обективни причини да не си свършат както трябва работата, трудности да си свършат работата служителите? Не, няма да създаде никакви трудности. Ние от години имаме политика, в която петъците така позволяваме на служителите да идват по-спортно облечени, така че всичко е наред. Няма да ни затрудни по никакъв начин. Стефане, какво казва статистиката по отношение на спортуващите хора в България? За съжаление, не е много положителна. Не, аз бях много изненадан. Ние всъщност, това събитие беше провокирано статистика за 2017 година, която казва, че 68% от хората в България казва, че не спортуват и не са спортували, което между другото е по-добре от 2013, когато процентът е доста по-висок. Също така се казва, че 50% от хората прекарват повече от 5 часа седнали, което е предпоставка за гръбначени заболявания, сърдечно-съдови проблеми, както и Вет каза за психични проблеми. Спортът е, може би, най-активният лечител за борба с депресия, точно заради социалните контакти. Така че наистина, според мен, това е статистика, която се подобрява. То се личи и според отговорилите, но имаме още дълъг път да извървим. Знаеш ли, ние в телевизията на всеки етаж имаме така едни графики, които ни показват, ако сме се качили пеша, а не сме използвали асансьора, колко калории сме изгорили. Което ни стимулира поне докато сме в офиса да имаме по-активно движение, ако не ходим да спортуваме. Какви са другите начини, които фирмите използват, за да стимулират своите служители? Може би трябва да сложите табели на асансьорите, колко калории не сме изгорили, като използваме тях. Има много идеи за стимулиране на активността във фирмата. Първо, винаги е нагласата и това човек да се чувства спокойно, да отдели от времето си да спортува, дали в работно или извън. Но пример за една
игра, която сме виждали, е така наречен месец на шампионите, в който всяка седмица се изпълнява различен тип изометрично упражнение, планка, лицево опора, китайско стълче, нещо такова интересно. Всеки ден се увеличава интензивността и продължителността. Забелязахме всъщност, че доста хора се включиха, ние не очаквахме толкова много хора да се включат, дори хора извън офиса, които, нали, те трябваше да докажат, че наистина този ден са стояли 40 секунди на планка, снимаха видеа от вкъщи, от чужбина, от обучение, беше много забавно и накрая постигнахме един доста така голям брой участници. Сега в тази кампания колко компании взимат участие и ако точно в този момент решат да го направят, могат ли? Разбира се, че могат. Към момента имаме над 200 компании, които са заявили участие, че подкрепят кампанията. Също неправителствени организации, институции. Интересът е наистина страхотен, голям. Нас много приятно ни е знава това. Интерес към събитията, които имат, могат да влезат в интернет, да потърсят повече информация, да се включат в събитието. Наистина призоваваме повече компании да се включат още днес. Дори в понеделник, дори на 22 май, април, няма значение датата, но заедно да преборим статистиката. Смятате ли да я превърнете в ежегодна тази кампания, Ден на маратонката? Съдейки по успеха към момента, интерес от хората, определено мисля, че първият пролетен петък на годината ще се опитаме да бъде запомнен като Ден на маратонката. Със сигурност и вие ще се включвате всяка година. Разбира се. Това е от нас. Призоваваме всички да са по-активни, ако не днес, то поне в някои от следващите дни. Благодаря ви. Ние сме готови още днес, след като първо ще седнем на маса, просто защото такова е естеството на предаването ни в петък. Имаме сядане на трапеза, оценка на това, което са направили кулинарите ни. Днес трябва да е специална оценка, защото знаете, че заедно с вас второ журиране ще преценим, ще спечелят ли звезда Мишлен нашия ресторант на кафе или ще си останат без Мишленни готвачи. Но след рекламата посрещаме едно момиче, което е изключително музикално, участник като две капки вода и много-много сладка Тина. Още една музика.